Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Yeah.
μαγκαία του ούτου η τζένε. Μολύνα μάτου, μα και του τη λινή μαγκαία. Νομέρα τα τι, цял живот не спреха. Вече всичко се усеща, всички знаят, че с другия се срещаш. А кава има било, ти си по тук там. А кава има било, ти си по тук там. А кава има било, си по тук там. А кава има било, си по тук там. А кава има било, ти си по тук там. Та чум добра. Кала ти сам. Аланка, ти кла чара в хар. Хайде, тате. Как е ти дала за следната така? Ай, си пиша такова, че ще размините. Да да пипите, живи и здрави. Благодаря ви. Благодаря. Всичко добро. Ала да пивам да пивам. А чу само синката кера тумоги. Ай. А чу. Обрнделу логе кидоча. Сарожу лес мал, да. Чакай да. Кон си баба, бе? Меса ми баба. Кай лато нуке си? Айде, да лато. А тата? А бур му нуке си тук тата? Вон са стъл нуке. Ала ки пащи баба. Джапа жалти баба. Ала си нуке. И баба. Ала туда. Аре, жантро, туда си дам нуке. Ала туда желел, аз е. Не, бичали чапа. Аре, бължаре. Аре, ба, лахо. Айде, да. Муну кяки ханда. Ази, жиже, че му татарвало, та румъсния дашка. Аки. А, лако рум у кръстники, да? А, чукари, как си не взял си баряк туда. Че пишем кръстник и куда прай? А, те не. Ади, нахер, давай, давай. Ади, лула. Ира, дрожь. А там е. Ай, съберете се за още един път една снимка да ви направим. Бутни бе тя са. Здравейте, приятели! От името на Кестър факултета искаме да поздравиме най-големите, най-богатите в град Добрич с кучека Кабасакс.
За всички наши приятели, за варленците, една кава там, баба, айде Варна!
Мечтата, че ви вереда за всички от Пазарджик, от град Септември и от Пещера. Ne ya tut kardeş.
шавдили ти воля, башо те наде, те шале, башо то асайбе. Найкове ай чаври мангея са Андре, шукара гя хартуке, гилен цартерове. Ко първо брако срекя на синето, от дойто пути пален мукленту, паш от трито пути више на мангея, даро са дарая нашея. Тева става с динген тароса, терове на нето. Давай от пари гълта, капранди до дара тети. 30 дела и баба Рама. Хай, турби, скакай! Майчаю! Майчаю! А тай турбичка! Турбичка е паренге! 20 дела му чоде. Там та сива ти баба та парен, дар тетки да тълка кърмат кал парен. Хай! И от бети. Вода отмърла от бети. От плачи. Да, цяла баба му са свети дурак. Баба му лаки. Баба су там, баба. Вай, баба боги. А там ти не си баба. Ай. Ей, мама, да не дому. Това просто. Спомня чулото
чай, чай, кая. Чай, чай. Сасып снимал там где-то, порут там где-то. Там где-то балл. Ама же не болела там. Ахо, кидавай, ярну. Buena ли, уцепёри, азлана. Сара Кардова. Боби. Ай, Боби, си сядашка. Соборвати чай с твести маму. Баром и хоро. Сартирка, бойта бойта. О, барона, бози, хаса мънца туги. Ай, бози кори. Отреза, ото тук постивила тумита баро, то пълно, то годи. Ота пътра, што да слаб си кори. Тама не къна ли няма знак и да не е пара. Али, плачо. А ти ти отдото му гославила като? Амин, да я благослови, да я намери правилния мъж. Амин, амин, амин. Муко да, муко да, гир, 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 гир. Са си ме си зора, не дал това. Осигури. Осигури. Ами се! Ами, жалко я ринга. Давай, черниди. Черниди, коя ринга? Уклявай, уклявай, мастата вахта масна. Дай тук по дома. Айди, ми кери ма да дома. То чаво, то чаво, то чаво. А, бъдки чаво. Но се! Айди, мери! То кога си не прави кино? Мойсе! Мойсе! Амин, амин. Най-бо се покори. Се кори, ми. На тебе остана момчето за нас, момичета. Тя има достатъчно. Ти че си? Да не остава един спомен. Мръчете ти. Вай, давай, ей, ей, трасила, и куцикорче. Ахо, кабалярства, да вижи. Какала каталите жопче, кабалярства. Да, кабалярства, ти бринге тава, като ти пясла, ми чата на кеда. Ети 100 лева, тъпъски пан персия. Ала, ти кога си? Ади, окляка на пригада. Ази. Киро ми лаго ръпото. Ала, туда? Ако скоро ми хвърля, хаманди. Затвори, пашко, хаманди. Затвори, жадия. Че, кай че рапя си корни, дай? Бути си. Кай ка? Сома ги са. А тата тала ги тлохо му трап. Да, сами стоф. А че то раба ли бебе с мека дала тута, че си мама? Иди да не узнам, таки на кече карус. Жака, иди най парус. Жалате. Че ми те писали? А че, ай, най жена. Хе-хе-хе, ка така жаса чана? Хе-хе, ка така жаса чана?
Наш брат, он же остался, а один брат, он нахорошо. Айде, мы только вас, айде. Айде, после того, мы кушали. Айде. Айде. Когда пить селева, и жема дом и то садарила. Айде, я не могу сукори, бабу. Искаш ли го малко? Да. Уи. Ладно, бабу, виж. Скоро, Мишко, я не могу. Как Саманда, мало фас тебе с тезурнали? Эй, мамик. Ай, мамик, сердите. Опа, мамик. Ай, татинко. Тлачи. Эй, тик, мамик. Сестричка, бабу, сестричка. Мамка, татинко. Эй, изгладу, ну, стай, изгладу. Ох. Кайка ли кажа му глази чия? Усичали. Малка, малка. Ако трябва това на такова шо? Тама, нека да ще карасне. О, лапчка, като таки парички излън ги обеме на ги. Ай, да го обрушава. Обрушава. Ви бъд си кури. Ай, А ти матраш ще така жеста, ако не зна, дико. Ама, бой, бут, дикът, или... Дикмо. Трябва шеста? Кукла. Мати ки да припаем журникало. Ани, слуки лаке. Жалата за дефи ки отпуски фунтата. Степи чава. Ой, дали. Алши ки вези муча. Барунча, че в кайка лулакова. А че? Наш тип, наш мам. Кира са баса. Как са мачте? Мачо ба мачо. Кай ръкавицус? Ви ба мама бъл мака. Калка мама та. И ба ка бъл мата дъл. Ама бъл бъл си хори, дама. И ба там шо. Стефи. Мой дядя, он мальчик. Не, мата бар, буд бар, ладно. Не, бурдо с ума не с. Вокус. Мата. Окуляна с ним как, Асан? А, думал, там у вас. Да, не могу с ним как. Ой, ой, там. Дыхай, окуляна. Кушара, табаро, топорола мънги, аз че вече ти таво зурали. А, да, ще пак кева от тази писмани. А, да, ще си кукин, да, са изписвани по кева. Да, тази писмани. Та пак кара са дай бича. Как ба видео с мама, как така бе? Я сам устаю, я сам.
Само деца ще се раждат. Смърт няма да има. Ой, даде, Бог да я благослови наистина. Чао. При нас няма да има смърт. При нас ще има само живот. Защото ние така казваме на нашия Бог. При нас ще се раждат
синове и дъщери. И ще женим синове и дъщери. Зато Зайчева поляна и червената проси благословена. Амин. Може да е отхвърлен от народа, но пред Бога не сме отхвърлени, а сме благословени. Амин, амин, амин. Алелуя. Господи, благославам Боби в името на Исус. Ние посвещаваме в Твоите ръце. В името на Исус казваме, че Боби ще порасне в църквата. Защото ние се молим в Зайчева поляна и червената пръстъка, че в нас, тук в тази улица, няма да има смърт. Ще се раждат само синове и дъщери. Да, да, Боже. И ще се женят нашите дъщери и нашите синове. Да, да, Боже. Ако има смърт, нека да бъде в дълбока старост. И ние казваме на Боби, нека да бъде благословена. Амин. И да порасне в ръст и мъдрост. Да, Боже. И нека Боби в името на Исус да порасне в църквата. Да, Боже. И в църквата да се огромоти в Бога. И в името на Исус ще се радвам и от нейните синове и дъщери да се молим. Защото ние искаме в името на Исус нашите деца да растат в дома Господен. Да бъдат благословени род в род. Благодаря ти, Господи. Ето, татко, ние посвещаваме Боби пред Тебе. И нека, Господи, татко, всяка болест нека да напусне. Всяка проклятие нека се отрежи. Нека да дойде на Боби ново начало. За бъдеще и надежда. Посвещаваме Боби в името на Исус. И, Господи, казваме в името на Исус, че Боби ще бъде благословена. Благословена пред баща си и майка си. Благословена пред баба си и дядо си. Благодаря ти, татко, защото ти си нашият Господ, който благославя и посвещава децата ни. В името на Исус казвам я амин. Амин. Бог да те благослови. Хайде, дай на подаръка на Боби. Айде ти! Айде ти! Айде ти! Айде ти! Нарочно да мой търмон има! Айде ти! Нека Бог да те благослови с такова ангел, че мало. Това е на Бобито. Подаръка е Бог да я благослови. Тя ще се нуждае от пантерси. Така е. Айде, хващай. Мате! Яваш? Я погледам. Хабим се берекет. Бабе, благослови. Узуми мърке се берекет. Била е дълна кварика, бо ебде рабим. Еб се на едъл на чери рабим. Уфандам бе глека да грабим. Селом берекет. Негетим, селом яшам гече. Негетим, селом кутсал карамайка. Се една очина бракам за обичам. Ади, ела ти тук да се снимаме една снимка. Една снимка. Ела тук, ади. Ела, катай. Жени, че беше я платим снимката да знаеш? Да, ли? Паш това да ти има. Ти това да тук е направила. Глава чучо ли? Ади, глава чучи. После таки рава са таки харта. Рединем пе ек ду и трин Пърнехем плавушке, аке джабе дик Туте ме надава, аке шун Мадъра туманге